Здравейте, Вибокс! Днес аз съм Minecraft Donna 6, качвам в YouTube и в Вибокса, но за сега ще качвам само в YouTube. Аз съм Minecraft Donna 6, това е приятеля ми, той се пише, мисля, че май, не знам как се пишеш, кажи. В Vbox King 01, а пък в YouTube Minecraft 01. Добре, така. И днес играем Transformice. Не е много тъпа, стига, нали, да имате добра логика. И забавно е, аз си пиша Евротръп, пък той си пише Тинчич. Това му е прякора явно. Еми, тогава да започваме. Това ниво не можем да разберем къде е сиренето. Аз го взех даже. Къде е то? Е така. То невидимо ли, бе? Да. Къде е там? А сега търся дупката. Ти където мина ли? Да. И къде е, човек? Не знам. Търся го. Ето го, май го видях. Не. Това е стълбичка. Както ви казах, за играта се изисква доста логика. И свърши времето. Еми как? Така, сега пак ти си шамана, като гледам май. Надявам се играта да няма много лагове. И аз умрях. Както ви казах, надявам се да няма много лагове. И май се сетиха защо ги има. Къде? Отвори се. Умрях. Чакайте малко. Тук съм. Тук съм, извините ме. За малко съм АФК. И аз слязах. Тинко изчакай, за малко съм АФК. Добре, бе. Как са нивата, защото аз от тук не виждам? Добре. Добре. Защото ти виждам една ръка. Всичко, което е съпнал само. Дайте скъпи. Дайте само тук. Че нивата добре вървят, аз от тук, доколкото виждам. Ето сега, изчекайте. Сам това е. Значи това ли? Така ви, аз Vbox YouTube. Бъркам се, защото за сега качвам само в YouTube. Така, тук съм. Сега, значи... Аз не съм тук шамана. Двамата. Готин се. Значи... Ето, чеки, тук сега трябва да ми покажеш и как трябва да го изкача. Значи, тъй, прей. Как бе? Тъй. Така, чакай. Така. Взимаш шап и пак. Продължаващи. Застъгна на место. Чакай, аз мога да си дам. Аз ще дам, ще стане на място. Еми, той не става, човек. Иди напред.
Сега тук пак, тук аз ще си дам на себе си. Аре бе, човек, сядайте. Човек за 15 секунди дали ще успя? 11, 10, 9. Аз ги живу. Ще пробвам. Аре бе, човек, ти откъде си даде гюлето, бе? Дай това надолу е там отстрани. Чакай, где е къде ми хареса. Той казва. Вече може да ходиш. Така, чакайте сега да Вече видим. може да ходиш, не? Бъгнаха ми се копчета. И ще го мина, мина го, yes! Така, сега. Тинко, сега ще ти дам съпато. Аре бе, И ще умреш. чай, абе човек ще ти дам балон. О, не. Не, играта като цяло е готина. Нали ние поне я харесваме. Така. Човек, сега тук ще ни трябва мост, както виждам аз. Нали? Тук сега първо пак балони, нали? Ама и на мене. Опа. Слез долу от балона, бе. Благодаря. Слез долу, бе. Кой ще слизам долу, бе? Тук сега мостче, нали? Чакай, на мене ми дай съпа. Ма чакай. Ти не можеш да строиш мост. Дай ми съпа. Чакай, ма. Ари! Ей, сега, бе, чакай, бе. Не се строи тъй мост. Съп. Ще убиеш тъй, бе. Върху... под тебе ли да бъде съпъто? Да. Опа. Овче за 19 секунди, какво мога да направя? Чай ще опитам, ама не знам дали ще мога. 10, 9, 8, 7, 6. Без малко е, човек, без малко е! Централно. Аре, падай! Човек, без малко, бе! Чакай, сега нищо не е пред тук. Не ли е, човек, без малко? Да, колко път ще повтори без малко. Чакай, не взима сиренето. Казах ти да не го взимаш. Не ме послушай. Нагоре, бе, човек, нагоре! Нагоре, знаеш колко лесно ти на тебе да го кажеш. Не успях. Балони. Не, скачай, скачай! Ще го направим тук по старомодния начин. Бързо, трябва ми съпа отдолу от мене, чули? Дай ми съпа долу мене. Долу мене съпа ми дай. Добре. Не. Чакай! Служи едно кано и твоите е отдолу. Да, бе, знам. Бъгна системата. Ще ти бъгна системата. Аре, бе, човек, да ти Сега служи друг глед да стреля на там. Ще ти бъгна системата, Аре, бе, не мога да слеза пък сега, бе. Ума си, сега ще сложи едно кадуете надолу. Ще ти бъгна системата, Сега тук ми трябва явно съпа. Знаеш YouTube-та, човек.
Да, знам. Ще им бъгам системата. Ела тук служи едно гюле. Сега бе, чакай бе. Аз не мога да изкача догоре. Съпътни. Окей бе, човек. Шити бъг. Аре, поне ти мини бе. То е ясно, че аз няма да е била. Поне ти. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, адвил! Хайде! Ще ти бъгна системата. Дай сега. Не! Хубаво да ти стане, моля. Вижте ма сега. Искате ли да ме гледате, хора? Гледайте. Не, аз обичам. Тук са хиля, като някакъв. Тук. Вие не можете. Аре бе, човек, как се бъгна системата, бе? Стига, бе. Гледайте сега. О, крия са. Хубаво да ви стане. Ядриме. Сега ще е ниво. Събудиха. Гът ти нивото. Добре, хора. Спирам клипа. Това бях аз, Minecraft Dome 6. Това беше приятели ми. Тинко 01 или Minecraft 01, както искате го наричате. Клипа ще бъде качен в YouTube. И... Чао! Аз бях Creeper Prods и това вкарачев, както ме намерите. И чао!